Винаги свежо събуждане. Това е ергономичен матрак Sirena Fresh Memory, отличаващ се по визия и усещане за мекота модел. Създаден и старателно усъвършенстван във времето от най-добрите технолози и дизайнери, за да се превърне в символ на лукс и удобство. Сърцето на матрака представлява профилирано технологично ядро от дълготрайна Ultraflex пяна с висока плътност, осигуряваща перфектна ортопедична опора и създаваща усещане за стабилност и еластичност. Микроклетъчната отворена структура позволява на въздуха да преминава, като елиминира влагата в дълбочина. Адаптира се към извивките на тялото, като хармонизира натиска в различните зони и облегчава напрежението. Висококачествени иновативни материали гарантират оптимален комфорт и свежест, независимо от външната среда. Световният белгийски производител на платове Дисли Клама разработи изключително мекия комфортен на допир Cool Jade плат, който гали сетивата. В самият текстил има финни нефритени частици с мощно действие върху организма. Внася хармония и баланс. Конструкцията на кълъфа е точен отпечатък на технологичните възможности на фирмата-производител. Луксозният, асиметричен, капитониран кълъф, прошит с 2 слоя Soft Dream Memory пяна от зимната страна, дава неповторимо усещане, сякаш тялото ви е обвито в пух. За лятото, другата страна на кълъфа съдържа супер софт еластична пяна. Тя поддържа тялото във височина, осигурява преминаването на свежият въздух, като предлага чудесно преживяване и отмора по време на сън. Дишащата 3D странична лента гарантира оптимална циркулация на въздуха, а вътрешният памучен протектор предпазва сърцевината. Предимства и ползи от модела. Капитониран кълъп с мемори пяна, обработен с нефрит, антибактериален дишащ матрак с дълга гаранция от Nani, последно поколение дълготрайна сърцевина, подходяща за всички пози по време на сън. Изберете Nani, сигурният начин за да се наспите добре. Nani. Сбъднат сън.